Днес моя милост се вихри в кухнята, за да ви покажа как да се приготвите ето тази феерия от цветове, вкусове, аромати. Това е едно малко по-различно, много освежаващо, фантастично лятно ястие, което аз лично мога да ям по няколко пъти на ден. Ако тази рецепта ви харесва и искате да видите следващите, които ще кача, можете да ме последвате тук в TikTok, в Instagram, в YouTube. Внимание, аз я в кухнята. Вкусно да ви е!